Отбелязваме 5 години успехи в хостинг индустрията. Уморени ли сте да чакате уебсайтът ви да се зареди? Имате ли проблеми с поддръжката на сайта ви и не можете да получите помощ, когато ви е най-необходима? Честите сривове карат посетителите ви да се обръщат към конкуренцията. И всеки миг на чакане може да означава изгубен клиент и пари. Спри да чакаш. Ние сме Max1.bg. Лидер в хостинг индустрията. От основаването до сега, ние сме изминали дълъг път. С над 500 доказано доволни клиенти. Ние предлагаме разнообразие от услуги споделен и WordPress хостинг, VPS и още много облачни услуги. В екип от експерти, ние гарантираме качеството на нашите услуги. Ние не спираме до тук. С визия за бъдещето, ние се стремим да предложим най-доброто. Заповядайте при нас и се уверете в качеството на нашия хостинг. Посетете ни на Max1.bg и ни следвайте в социалните мрежи. Благодарим ви за подкрепата през тези 5 години. Нека продължим заедно към нови успехи.